Казвам се Димитър Петровски и се занимавам с това, що е барманство и доколкото може то да се развива и да го работим по нашите ширини. Нещо голямо, което ми се случва последните 10 на години, са така да развиваме една барманска програма, която повдига и изгражда личностните качества на барманите. Също работи в посока да подобрява процесите, практиките в българския бар бизнес. Срещата стана случайно в бар, който бях посетил и видях тяхно иноксово изделие и попитах там управителя или собственика кой ви е направил това нещо. Случайно стана, свързаха ме и така се запознахме с Иван Стайков. В този момент дойде и по същото време един проект, който аз исках да реализирам за направа на коктейлни колички, които да обезпечават моя бизнес с мобилен бар кетеринг. И в този момент Иван някак си беше спуснат отгоре, за да ми помогне. Помагат много на съвременния барман за това да бъде производителен, да му е удобно на работа, мислят се всички детайли, така че той да се чувства комфортно и обезпечен от всички гледни точки на своето работно място. В последно време има иновации, които очудват дори самият мен, тогава когато не подавам аз заявката, че имам претенция към определен тип на функционалност и спецификация, а идва дори от самите Stilnex. Харесва ми, че когато става въпрос за професионализъм и от срещната страна така гъвкава, учеща се. Това е професионално.